Здравейте! Това, което ще ви покажа днес, е рамковия анализ в Inventor 2012. Този модул беше добавен в предишната версия на Inventor, версия 2011. Като в версия 2012 този модул беше подобрен и бяха добавени няколко опции, които значително увеличават възможностите на този продукт и все повече машинни инженери го ползват този модул. Разбира се, ако вие сте строител, тези функции, които предоставя модула за рамков анализ Inventor, няма да бъдат достатъчни и затова Autodesk имат специализиран продукт за пресмятане на рамкови конструкции, специално за строители, който, разбира се, има допълнителни функции като земетръс, устойчивост от вятър и така нататък. Неща, които един машинен инженер не го интересуват. Сега ще включим рамкови анализ, Environments, Command and Frame Analysis, и ще изключим една опция, за да видите каква е разликата между 2011 и 2012. Съм изключил вече тази опция. Create Simulation, правим симулация. Както при всички анализи в Inventor, можем да включваме един от двата вида анализи, статичен или модален. Като разликата е в това, че модалният анализ, освен всичко, което има статични, има и пресмятане на вътрешни частоти. В случая няма да го ползвам точно тези резултати не ме интересуват, затова няма да го включа. Просто пресмятането е малко по-дълго. Сега, за да ви покажа разликата между за тази отметка, която преди малко видяхте, че не е включена, ще ви покажа тази среща на два профила, която виждате как се получават. Всъщност тук трябва да има една единствена става, а не както в момента са две. Стария Inventor 2011 трябваше на ръка да правим това нещо, да подрязваме тези две гриди. В 2012, обаче, когато поставим тази отметка 3 meter beam ends и, разбира се, обновим модела, ще видим, че всички тези срещи така на такива стави се получават като една единствена става, както всъщност трябва да е, за да се получи правилно нашата конструкция. Сега, следващото, което ще направим, е ще натоварим две гради всъщност. Разбира се, може да натоварим и реално с сили. Този знак тук значи, че в момента гравитацията сочи надолу, тъй като Inventor не знае каква ще е ориентацията на нашата конструкция. Той показва в момента според него как ще е тя. По всяко време, разбира се, можем да я сменим. Ето тук от ляво в браузъра имаме Gravity и можем, разбира се, като кликнем два пъти върху нея, да я променим посоката. За сега тази посока ни устройва. Ще натоваря две от гредите с постоянен товар. Сега това натоварване е абсолютно произволно. Както виждате, можем да включим допълнителни опции More Options и да запишем стойността на това натоварване в двата края на натоварването, отстояние от краищата на градата, разбира се, посока. Можем с мишката да завъртаме посоката на натоварването, можем с стоености. В момента ще оставя натоварването точно по оста Y. Ето го магнитуда, казахме. Това е, както казах, разпределен товар. В момента, както виждате, той е неравномерно разпределен. В началото е 500 Ньютона, края е 10 Ньютона. Разбира се, вие можете да ги промените тези стоености. Ще го направя 600 на 500. Тук имаме отстояния. В момента, виждате, вдясно имаме продължителност на натоварването, т.е. дължината на натоварването, която е по цялата града, или 3911,6 мм. Ще го направя 2000 мм. И отстоянието от края, това е
от началото всъщност, ето това е началото тук, дясната точка, да кажем е 1000. Веднага виждате, динамично се променя това натоварване, да виждаме къде стои. Така, продължаваме с някакво друго натоварване, може нека да дефинираме една сила, за да видите, че може и сила да се дефинира. Тази сила, естествено, освен посоката, и която по същия начин, както и натоварването, разпределение на товар, можем да променяме посоката във всички направления, всички оси. Отново имаме възможност да я позиционираме точно. Имаме наклон и така нататък. Това са вече подробности, които всеки един от вас, когато прави този пример, ще си ги разгледа. Самата сила можем да я направим като компонента, резултанта от различни други сили. В момента виждате какви са тези сили. Всъщност FY, FZ и FX съставят тази резултантна сила, която аз току-що направих, ако работите по този начин. Сега, тук ще поставя силата да е точно средата, затова давам релатив, т.е. относително, и казвам да е на 0,5 отстояние, точно в средата, да е на натоварващата града. Естествено, преди да пуснем изчислението, трябва да направим, да поставим някакви опори. В Inventor има на практика 4 вида опори, като всяка една от тях има различни степени на свобода, а тази четвъртия тип опора се казва къстъм, и там можем да създадем собствена такава града със собствени по наше, така, ако не е стандартна тази опора. Сега ще ползвам pinned. Ще ги поставя в четирите края на тази рамка, четирите върха тук, и вече сме готови за пресмятането на тази рамка. Важно е да се спомене, че Inventor по принцип пренася материалите от сглобката в този модул. Няма нужда да дефинираме допълнително материалите на профилите. Разбира се, тези материали можем да ги редактираме в самия модул, ако не харесваме този материал. В случая, както виждате, тук навсякъде е стомана, можем да редактираме, когато изберем бутона Customize, за който тази смяна ще няма да даде отражение върху реалната сглобка, ако тръгнем да я променяме в Assembly среда. Пускаме за симулацията. Хубавото е, че модулът е доста, доста бърз. Аз като човек, който е работил с други програми за якостен анализ, мога да ви кажа, че това е може би най-бързият такъв модул. Виждате резултатите, няма да ги коментирам като стоености, тъй като видяхте, че аз ги въведах съвсем произволно. Просто е, че виждате колко бързо генерирахме резултати. Това, разбира се, е пресилено визуализация на резултатите. Самите резултати ги имаме вляво в браузера, където пише Results. Така, Displacements, това е деформация. Имаме различните сили, които са се получили, моменти, различните видове напрежения, които са се получили, диаграми. Естествено, когато говорим за града или колона, имаме нужда от диаграми. Диаграмите се включват от командата Beam Detail, като тази команда тук, и се избираме след това градата, да кажем тази най-интересната, която е най-изкривена. Тук е дадено натоварването и тук надолу вече са различните диаграми на напреженията. Виждате дори и графиката. Всяка една от тези диаграми може да бъде експортирана в репорт,
казах ви, тази пък опция Diagram можем да селектираме в самия работен прозорец, да се появяват тези диаграми. След това естествено можем да ги експортираме за някакъв репорт, който после да добавим към техническата ни документация. Както казах, да кажем, ще изберем тази града. Нека огъващите моменти, нека ги има и трите огъващи. Този е много малък. Този го има. Ето, виждате диаграмите. Ето е диаграмата, тук в ляво. Веднага можем с бутона Report, Generate Report, да генерираме един репорт с всичките резултати от нашето натоварване. Хубавото на Inventor естествено е, че по всяко време можем да се върнем в финишираме анализа, да се върнем и да сменим, да кажем, някои града. И веднага след това Inventor ще ни каже, че резултатите вече не са реални, защото е сменено нещо. Просто включваме бутона Simulate наново и резултата ще се промени. Това е модула за рамков анализ в Inventor.